Сега засти. Ми заски ще бъде. Да, айде. Така че не се излага. Ако получим някога въпрос, ще отговорим с това. Бони не ми даде кърпичка. Стига, гадно. Не е гадно. Гадно е. Не, това тревичката е гадна. Бони ме, къде е? Бони ме изцапа. Аз те изцапах. Да, Надя ме изцапа. Вижте аз как се казва мръдни. Обе! Боби. Вземи Боби. Тя се казва Боби. Боби. Чакай да те снимам. Не искам. Айде заедно. Айде. Ани Стиви. Записваш ли? Изобщо. Да. Ани Стиви. Check it out. Неловко. Направи нещо. Ако ми я приемат в НЕК, ще бъде много забавно, защото тя ми е като сестра. Ще бъдем заедно и така нататък и ще я приемат в НЕК. И който казва, че няма да я приемат в НЕК, знам ви кои сте. Мими, какво ще кажете, които казват, че няма да те приемат в НЕК? Ще я видите до година. Лузърс.